Вече сме готови. Първо благодаря на всички, че след като се наобядвахте, дойдохте. Аз не очаквах толкова хора да са ентусиазирани за финтека, но ето че приятна изненада. Когато ме поканиха да участвам в тази лекция, нали, понеже аз съм фен в инвестициите на три неща. На акции, на ETF и на P2P лендинг. И бях казал, тук може да си говорим за акции, може да си говорим за P2P лендинг. Но с екипа на академията, както вие знаем, много сме си говорили какво правят момчетата и момичетата над 9-5 набор или поколение Z, както се говори на модерен жаргон. Те бяха категорични. Не, разкажи за младите какво правят в инвестиционния бизнес. И казвам, добре, това ще разкажем. Накратко за мен, аз съм оперативен директор на една българска P2P лендинг платформа, финансов менеджер на един стартъп за протеинови бомбони, основател на Асоциацията по роботика, доста така разнопосочна личност, както може би разбирате от биографията. Перспективите ми са до някъде малко по-особени, както каза и журналистката от Economy BG. Тя ме пита какво ще е бъдещето на парите, дали ще е фиатно, дали ще е дигитално. Казах, ще е бленд, просто понеже и кеш в обращение расте на all-time high, и криптото в обращение расте на all-time high, така че най-вероятно така ще продължим. Нали, получавам малко изненадани погледи, но това са моите перспективи. Сега на темата. Не знам дали на някой от вас му е направило впечатление прочие, но когато тръгнем да обсъждаме инвестиции, едно нещо много сериозно ми прави впечатление при хората над 40, с които сме работили, които са ни били партньори, доставчици и прочие, каквито и да е човешки отношения. Сравнително рядко някой може да влезе в детайли, примерно откъде може да си купиш акции, нали, дали през революта, дали през някои от инвестиционните посредници, дали по някакъв друг канал, да знаеш някакви базисни разлики между акции, CFD-та, прочие. Обаче ми прави впечатление, когато дали съм на такава конференция, дали съм на някакво друго събитие, дали дойдат млади момчета и момичета в офиса, както сега, нали, имахме стажанти, примерно 0,2 набор, нали, ми казваха трикове за купуване на акции в eToro. Винаги успяват да ме изненадат така, бих казал приятно, нали, поне от моята перспектива. И всъщност социологията го потвърждава. Значи генерация Z, които са 9-5 набор, знаят почти колкото по-старите им колеги. Ето, примерно, аз съм тук в милениалите, така че това е една тенденция, която си продължава. В принцип, едно интересно нещо, което така наблюдавам, аз си мислех, че е малко български феномен, че когато дойде пандемията, всичко живо тръгна да купува акции. Мен едно нещо много ми правеше впечатление, как момчетата и момичетата купуват както разни по-спекулативни имена, примерно Никола, Нио, нали, няма да посочвам други толкова, но така и разни компании, които те считат, че са подценени. Нали, примерно, както тук класическия пример, естествено, круизната компания Carnival, но и други тип General Electric също, нали, много хора вярват, че е подценена, прочие. Виждам един много интересен бленд, нали, на стратегии. Прави се неща all over the place, всичко окомплектовано в едно. Честно казвам, аз си мислех, че това е малко изолиран феномен, докато не погледнах статистиката и не видях, че на практика младежите от цял свят работят по сходен маниер, защото това са най-популярните акции, купени от младите момчета и момичета на пазарите. И сега да минем към по-същинската част. Всъщност идеята на цялата лекция беше да споделя аз лично какво научих от по-младите колеги, момчета и момичета за инвестиционния бизнес. Сега ние в над 90% от случаите сме си говорили за инвестиции в акции, просто защото когато става въпрос за криптовалути и така нататък, не се считам за особено компетентен, не мога да ги анализирам, нали, както знаете, разни хора правят технически анализ, други правят анализ на база на потребители, какво ще стане с съответната криптовалута, но от младите момчета и момичета научих така някои интересни уроци, които искам да ви споделя днес. Може да се подготвите, че нататък презентацията ще върви, цитат, след което ще има референция към историческо събитие. Като започнем за стила на инвестиране, сега предполагам, че повечето от вас тук не сте такива да търгувате на всяка седмица акции и прочие така нататък, или поне ако сте били, е било в началото. Нали? Спомням си един от първите ни разговори с едно момче, което буквално всяка седмица се купуват акции и прочие. Нали, изключително активен трейдър. Може би беше активен трейдър не повече от 3 месеца. И след тези 3 месеца ми каза така смислово този цитат. Всичко наред? Няма нищо. И без това, нали, самата зала предполага така по-отворен стил на дискусия, разбира се. Но когато ми каза това, че всъщност
Ето защо пасивните фондове имат такива инвестиции, защото е много трудно да си активен трейдър и да биеш пазара. И се сетих, не знам колко от вас се сещат 2011 година за този бас. Уорън Бъфет се хваща на бас с един хедж фонд менеджер, че S&P ще бие тяхното представяне в 10 годишен план, като тегли чертата. Беше интересно, че въпросният хедж фонд менеджер, както виждате, каза, че не би се хванал пак на този бас за $1 милион, по очевидни съображения. И всъщност това тогава го казах на младите колеги и към, знаете ли за този бас, знаете ли кой се оказа прав на края на деня? И тук всъщност е един според мен от най-поучителните моменти за това дали трябва да си активен трейдър, както се казва там на модерен жаргон, или по-скоро да си buy and hold типа на Уорън Бъфет. Сега не отричам, сигурно има някой много талантлив трейдър, прочие, но общата картинка е ето това. Сега, на следващо място за сложните стратегии. Какво научих? Това е един цитат, който аз също мога да пресъздам малко през мой опит. Спомням си, 2018 година бях командировали за един месец в Ню Йорк. Тогава имаше една среща на българското общество и един българин, който е в управлението на големите хедж фондове, ми беше описал една стратегия, която включваше, освен акции, включваше опции, включваше слапове, включваше и едни синтетични опции си бяха структурирали от Deutsche Bank с понеже имаха инвестиции в Корея, входящите парични потоци бяха в долари, изходящите бяха в корейската валута. Примерно, нали? Разказваме цялата стратегия. В първият момент, като ми разказа си Кандоре, явно съм прекалено тъп за тая история. И тогава, нали, в последствие той каза, нищо може да не си разбрал, но с тази стратегия ние ще бием пазара 2019 година. Коя беше една от най-успешните стратегии 2019 година? Също един от така сравнително малките фондове стартира 2019 година, купува 50% акции, 50% облигации, тези, които са, нали, блучип акциите и облигациите, и в интерес на истината погледнах после доходността на този хедж фонд, съответно и на въпросния микрофонд, и с тази стратегия те успяха да ги бият по доходност. За мен това е признак, че знам, че хората често си мислим, че когато влизаме в някакви сложни материи, имаме някакво предимство, имаме някакво, така, знаем нещо, което другите не знаят, като влезеш по-надълбоко, съответно, нали, имаш повече еч, но реалността е, че поне от моя опит най-семплите неща, наистина най-семплите водят до едни от най-добрите резултати. Затова, даже сега като имахме Q&A сесия от Финансовата академия, имаше едно момче, което ме пита, има ли смисъл, портфела ми е $2500, имам експозиция в евро, трябва ли да го хеджирам? Много особен въпрос, но реших да му отговоря, с такъв малък портфел цялото хеджиране може да го забравиш просто. Нали? Освен да загубиш допълнително, друго трудно можеш да постигнеш. Нали? Но просто леко се впечатлявам, трябва да си призная всеки път, когато някой тръгне да влиза в най-сложните инструментариуми на хедж фондовете, на всичките едри институционални инвеститори и се опитват да ги приложат към техните портфейли. Нали? До сега винаги съм казвал на всички, просто не се опитвайте да правите това. Нали? Нещо, което е възможно най-елементарно, има много голям процент вероятност да ви донесе най-добрите резултати. На следващо място, сега не си спомням дословно какъв беше цитата, който ми казаха тогава, но цитата с кораба аз лично много го харесвам. Като си имаш план, като си купил стабилни акции, тип Microsoft, тип American Waterworks, тип utility компании, като си купил примерно ETF-а върху S&P 500, стабилен портфел, кораб за бурни времена, но никой не може да те спаси, ако скочиш зад борда. Нали, тук сигурно би трябвало да дам ония класическия пример. Нали го знаете за онзи, дето си продал акциите в Apple за $800 1980 година? Сещате ли се? Добре, може би него трябваше. Може би него трябваше да дам, но сещаш се. Така, но един всъщност реален пример от пак една млада колежка, която тя беше купила доста Netflix в началото на пандемията, нали, с тезата. Тя беше купила някъде по груп спомен, ето тук.
с тезата, нали, че е пандемия, съответно най-голямата стриминг компания в света, съответно ще бъде стабилен източник на паричен поток за напред. И може би част от вас знаят, но ето тук някъде Netflix излезе новината, че за пръв път в историята губят абонати, съответно. И тя продаде малко по-ниско, отколкото влезе някъде ето тук, примерно. Сега, както виждате, това е графика от вчера, нали? Това е пример в движение. Дали беше успешен нейния скок от кораба, нали, смисъл, тя беше купила това с тезата, че Netflix 10 годишен план ще бъде пак най-голямата стриминг компания в света, един от най-големите генератори на кешфлоу, така нататък. Идва този срив и тя решава да изчисти на малка загуба. Сега, може утре Netflix да се срине до 0, нали, теоретично може. Но добра ли беше тази стратегия, нали? В реално време си говорим. Аз мисля, че след няколко години най-вероятно ще се окаже, че не е била добра идея да скочи от кораба. Така че ето един реален пример, който давам. Сега, един цитат, който обикновено като го кажа, получавам жестоки критики. Най-важното в една компания са печалбите. Сега, тук, нали, много често, даже сигурно над 5 човека са ми казвали, Амазон нямаше печалби над 10 години и виж номер 1 в света, прочие. Аз, нали, често давам ето този пример. Това е новина от 2017 година, понеже аз си спомням, нали, ралито в Амазон, ако искате, нали, може да си отворите графиката да го видите в реално време, но Амазон скачаха плавно, обаче в момента, в който борсата ги видя, че правят печалби, тогава вече акциите тръгнаха да скачат, да не е експоненциално, че много клиширано ще звучи, но близко до експоненциалното, да е още по-клиширано до hockey stick growth. Нали, същия мисля, че може да видите сега и примера с Тесла, нали, съответно. Откакто минаха на печалба, вече е абсолютен инвестиционен хит. Аз съм съгласен, че голяма част от компаниите са с такъв бизнес модел, че определен период от време трябва да са кешфлоу негатив, трябва да са на загуба. Но ако една компания дългосрочно гори пари, нали, както Uber, нали, дето примерно една година бяха изгорили повече пари от NASA, това печелившо ли е за борсовото представяне на тази компания? Нали, дал съм и графиката на Uber пак от вчера, нали, 2019 тук направих IPO на около $40, колкото си спомням, сега са по-ниско от 2019 от IPO-то малко. Нали, не отричам, в един момент го бяха били. Обаче като погледнете представянето им, ето една компания, която е на загуба. Нали, предполагам, че тук част от вас знаете, но доста от най-големите хитове са на загуба. Uber, Airbnb, така нататък. Обаче моето предположение е, че ако компанията е на загуба така поредни години, графиката ще е нещо по-скоро близко до това, отколкото до Amazon. Така че, когато кажа, че печалбите са най-важното нещо в дългосрочен план, обикновено жестока критика получавам, че това са технологични компании в сфера на растеж и така нататък. Но наистина, ако една компания на загуба, аз очаквам такова да е представенето, а не като на Amazon. Така, на следващо място, сега за прогнозирането. Забелязал съм една тенденция при така по-младите колеги, нали, може да е изолирана. Голяма част така изпитват едно особено удоволствие от това да се опитат да предскажат какво ще стане, нали, какво ще е бъдещето съответно. И аз тук един подвеждащ, признавам си, подвеждащ отворен въпрос бих задал. Значи това е новина от 2018 година ли беше? Да, от 2018 година, февруари, когато Dow Jones имаше най-лошия си спад в историята. Нали, еднодневен спад, там ставаше въпрос. Прочее, нали, дойде след една новина за заетостта. Това беше единствената връзка, която повечето анализатори направиха. Нали, излизат данните за американската заетост, следва това чудо. И нали, тук отворения ми, признавам си, леко подвеждащ въпрос би бил: какви бяха данните? За добра заетост или за лоша заетост? Какво ще предположите? Може би част от вас знаят, да? Но какво ще предположите? Точно така, за добра заетост беше. Един от партньорите на Уорън Бъфет, мисля, че го беше казал, проблема с прогнозирането е, че дори да ти дам написано предварително след 2 часа какво ще каже Централната банка, какво ще реши Централната банка, пак няма да познаеш как да го трейдваш. Аз дори си спомням, нали, ако гугълнете, може да ги намерите, тези статии беше
2017 година, не 16, извинявам се, 2016 година, октомври, преди изборите, имаше една статия, мисля, че беше в Investor.bg, избирането на Тръмп може да срине пазарите и да прати S&P на най-ниското си историческо ниво от не знам си колко години насам. Нали, след което имаше статия, декември, Федералния резерв ще дигне лихвите и той тогава наистина за първ път ги дигне, нали, ако се вгледате в периода от 2000, там забравих коя година преди кризата, до декември 2016 Федералния резерв не беше дигал лихвите. Декември 2016 дига лихвите и тогава се появиха статии, край, борсовото рали приключи, продавайте. Дори си спомням RBC, нали, Royal Bank в Скотланд, те бяха казали на клиентите си декември 2016 година, по-добре си продавайте акциите. И ако има някой клиент, който ги е послушал, както се усещате, в момента изпусна, мисля, че най-добрата година за акциите от преди пандемията. Това беше 2017 година. Така че прогнозите за бъдещето, нали, казвал съм на всички, много секси нещо са. Проблема при тях е, че съм много е лесно човек да ги направи. Нали? До някъде това е проблема. Но просто най-успешната стратегия, поне за мен, е не се опитвайте да прогнозирате бъдещето. Дори да знаете дума по дума коя институция какво ще направи, дали ще е ОПЕК, дали ще са централните банки, дали ще е някое правителство с фискални стимули, много трудно в общия случай може да се познае как ще отиграе това движение пазарите в краткосрочен план особено. И отново за прогнозите. Сега това нещо, мисля, че доста анализатори са го казвали, но много ми хареса, когато едното момче в офиса го вербализира по този начин. Никой не ти казва кога да продадеш, нали, съответно. Всички ти казват кога да купиш, всички ти казват, тук да не връщам графиката на Uber, нали, но всички ти казват влез на IPO-то на 40, но никой не ти беше казал при Uber, нали, примерно продай на когато беше стигнала 60 и колко долара, защото после пак ще срине под IPO цената си. Така че изхода, смисъл плана за изхода е едно от най-важните неща. Нали. Сега, ако сте примерно като мен, нали, купуват си Microsoft и нямате изгледи и ги продавате 10 години, нали, супер. Но ако се влиза в нещо по-рисково, много хубаво е да има някакъв план за изход. Повечето нямат план за изход и по телевизията няма да кажат кога да излезете. Нали, това е категорично. Така че плана тук следва се и цената за изход е един от най-важните елементи. Нали, няма лошо да се държи както Уорън Бъфет държи за винаги, но въпреки това. Сега, един от също това може би е, че по-рано ме питаха, кое е най-мъдрото нещо, което се чува от момче момиче над 9-5 набор. Между другото, ето това е според мен. Тук също това съм го споделял 2-3 пъти. Имаше насрещни мнения, но при мечите пазари първо ги удрят най-спекулативните имена, после лидерите и после всички останали. Първоначално си мислех, нали, че това е приложимо за акциите ексклузивно, но като отворих криптото, също между другото, нали, с Вяра си говорихме по-рано, горе-долу същата история се получава и при там. Сега не съм чак толкова неясно с тези спекулативните имена в криптото. Не знам кое е примерно Никола на криптото или Нил на криптото. Както и да е, но има ред. В смисъл, мечия пазар не продава недискриминационно. Има си определено ред в мечия пазар. Сега, особеното при мечия пазар е, че очевидно може да се приказваме много, може да обсъждаме много, но никой не знае за какво става въпрос преди да го преживее. Така че поне този мечи пазар, между другото, аз като го гледах, малко бях така изумен как вървеше горе-долу по този патърн. Дори като си спомням, нали, една от любимите компании на голяма част от младежите, нали, китайската Тесла, нали, любимото Нио. Сега мечия пазар почнаха технологичните разпродажби, средния ешелон почна някъде ето тук. И ето тук аз си спомням, Microsoft още бяха окей, Amazon още бяха окей. Тогава, нали, даже си викам, тръгнаха да разпродават по-спекулативни имена, нали, тип Нио. Викам, дали па няма да се окаже вярна тази мисъл. Тогава, нали, се оказа доста правилна като майндсет, прочее. Нали. Аз нееднократно бях похвалил младия колега тогава, дето беше извадил този извод. И мисля, че е така интересен rule of the thumb за всеки път, когато започне мечи пазар.
да имаме така по-детайлен поглед върху ситуацията. Сега, за настоящия меч и пазар, мисля, че сред повечето от вас имате поглед върху този процес. Наистина, преди беше важен гроута, нали? Преди компании, които растат агресивно, горят кеш, най-актуалните, най-секси компаниите, нали, даже да спомена някоя по-интересна. Virgin Galactic, например, ето, нали, доста от младите хора бяха така луднали по нея, но трябва да си даваме ясна сметка и къде сме в света от макрогледна точка. Ако сме в фаза на бич и пазар, наистина няма проблем. Фокусирани върху растежа инвеститори, такива компании летят. Нали, в крайна сметка, когато има попътен вятър и гъските летят, както казаше една небезизвестна мисъл. Обаче, когато влезем вече в фаза на bear market, на разпродажби и прочие, инвеститорите се фокусират върху оцеляването. В момента сме тук, нали, особено тази седмица, особено актуална, както ЕЦБ дигна с 0,75 базисни пункта лихвата. Тук сме днес. Просто инвеститорите се фокусират върху оцеляването, върху по-стабилните компании и мисля, че когато някой особено хване някое по-спекулативно име тип Virgin Galactic и Mio, така нататък, супер, нали, Ричард Брансън 2030 година може да ни прати всичките за $5000 на екскурзия в космоса теоретично, но за момента фокуса просто е ето тук, така че трябва да си даваме ясна равносметка. И в тази връзка, нали, няколко така уравнения, които според мен ще бъдат променени идните години. Печалбите по-важно от растежа. Сега предните години беше обратното. Предните години знаете, че докато нещо имаше exponential growth, независимо дали е Facebook, независимо дали е каквото е, ако ще е OnlyFans да е, просто растежа му е най-важното нещо. Най-важното. Нали? Никой не го интересуваше печалби, bottom line и така нататък. Дори ако някой е гледал този сериал Silicon Valley, който трябваше да бъде комедиен сериал, нали, но тогава назначават ново CEO, нали, съответно, на компанията и той пита основателя и казва, знаеш ли кой е продукта на тая компания? Той казва, продукта е нашия софтуер. Той казва, не. Той тогава се почувства лъскан и казва, аз съм продукт. Той казва, не. Продукта е акцията. За съжаление, нали, въпреки че трябваше да бъде комедиен сериал, много близо до реалността. Наистина, растежа, то растеж може да носи каквато и да е загуба, нали, и повечето растежи го правят, но той се приемаше за по-важен от печалбите. До сега това уравнение беше с обратен знак, поне според мен. Сега вече това уравнение ще се промени в тази посока. На следващото място, пак аз чудех се, това го бях написал преди да чуя за решението на ЕЦБ в интерес на истината, но може би видяхте и основателя на този, на легендарния фонд за рисков капитал Sequoia, нали, предупреди компаниите, впоследствие даже толкова добро писмо написа, че той изтече в последствие в публичното пространство, толкова анализатори го изплагиатстваха, обаче те предупредиха всичките си портфейлни дружества, вижте хора, идваме в период, в който цената на капитала няма да е 0. Нали, подгответе се. Това означава, че трябва да сте готови за няколко неща, които не сте виждали до сега, понеже човек е рисков капиталист. Беше казал, никой от вас не е виждал до сега така наречения down round. Нали, в бизнес с рисков капитал down round е когато набереш капитал на по-ниска оценка от предходния ти рунд. Нали, това нещо никой не го беше виждал до тази година, последните 5 години. Но той ги предупреди. Това беше писмо, което беше, ако не ме лъже паметта, от април тази година или март. И лятото почти всички от портфейлните им дружества, които трябваше да фандрейзват, разбраха какъв е истинския аспект на това правило. Така че това е една от реалностите, която мисля, че ще се променят за напред. И на последно място, сега, аз честно казвам, може би в периода 2018-2021 се начетох на статии, нали, Growth Investing е номер 1, Value Investing is dead, нали, така нататък. Предполагам, че и вие сте попадали на част от такива заглавия, нали, стила на Уорън Бъфет вече не е актуален, купуваш Мил и Тесла и си номер 1, нали, което няма лошо, но просто трябва да си даваме ясна сметка, че има периоди, в които наистина Growth Investing е по-добрия вариант, когато, както се разбрахме, когато и гъските летят, нали, покрай попътния вятър. Това е периода. Но има и период,
фокусиран върху оцеляването, прочее, когато определено value инвестинга носи по-добри резултати. Така че аз мисля, че това ще е мястото, което ще сме идните няколко години. И така на последно място, аз понеже исках да оставя и малко време да точно горе-долу по план 10 минути да чуя какво ви е интересно на вас и какво може би искате да обсъдим, но това е така, може би най-важният урок, който казвам на всички, които ме питат нещо за инвестирането. Сега, след този цитат не съм подготвил графика, която, той между другото, спомням си 2019 година, мисля, че беше. Значи единия ми съсед ми беше пратил, беше купил в началото на 2019 Ripple на $1000. Ноември 2019, същата година, позицията му беше $19. Нали, няма да прикачам такива скриншоти от Binance и така нататък, но общо взето, мисълто баки на пазарите колкото искате, нали, който каквото се сети, само това не е направил. Нали, но наистина, винаги съм казал, когато някой ме пита за инвестициите и съответно не е толкова навътре в нещата. Прочие, нали, казаха ми тук да купя това, казаха ми да купя онова, нали, идва инфлация, прочие, нали, знам, че медиите всеки ден инфлация, нали, не е без основание, няма какво да си говорим. Обаче най-големият риск не е инфлацията, най-големият риск е да не знаеш какво правиш с парите си. Просто мисля, че всички, не само аз, всички знаете за примери, дето с излизането на пазара хората не си подобряват, положението ми си го влошават. Така че, може би за финално най-голям инсайт. И да, точно в момента сме 2 часа, както си мислех. Нали, искам да 10 минути, ако ви е интересно да обсъдим нещо друго, всякакви въпроси. Не знам онлайн, могат ли да задават въпроси, Вяра? Идеално. Идеално. Така че да, 10 минути ще ми е интересно, ако имате въпроси, искате да обсъдим нещо така по-специално, прочие. И онлайн, къде трябва да гледам? Окей. Добре. Та да, въпроси? Q&A? Винаги. Мгм. Мгм. Да. Мгм. Netflix, да. Мгм. Да. Идеален пример. Мгм. Според мен, нали, в конкретния случай на Нио, най-вероятно, нали, два подхода имаш. Нейният подход беше, че това е някаква компания, която след 10 години ще бъде хит, нали, даже след 5 години ще бъде хит. Нали, ако имаш същите виждания за Нио, според мен трябва да го държиш. Другото виждане е следното, нали, казваш си, тук влизам в позицията и, нали, ситуацията ми е така, че мога да издържа, примерно, нали, казвам 30% загуба. Стигнеш ли загубата, казваш, не ме интересува, режа го това нещо, продавам го и толкова, нали, примирявам се с загубата. Това са двата подхода. Обаче, просто из този слайд, не знам дали го казах достатъчно ясно, но според мен не е окей, ако тръгнеш с първия, т.е. вярваш, че това нещо е окей long term, не е окей да минеш на втория. Така че, според мен, нали, ако купиш нещо и е Netflix, Neo, така нататък, имаш теза, най-добрият вариант, поне за мен, е първия. Нали. Така че това е така мой отговор. Мгм. Мгм. Къде да ни бъдат входните точки. Айде, примерно, да върнем на... Така, това ли беше Нио? Това беше Нио. Тук... Моля? Според мен най-добрият подход, между другото, е, нали, dollar cost averaging, така известната стратегия, или както беше казал един колега преди време, не ме интересува
какво, що на второ число, нали, си купувам акции и прочее и така нататък. Нали, добър вариант, това е може би най-добрия вариант. Сега тук по принцип само на база на графиката, не толкова, но това нещо, което е хубаво да знаеш, е обемите. По принцип, според мен, не знам дали бяхте чели една новина за Robinhood. Нали, повечето от младежите в САЩ, нали, ползват Robinhood като инструмент за търговия и прочее. Те имаше един период, в който тогава Economist бяха излезли с една новина, която честно не мислих, че ще доживея да прочита, но обемите пари, които вкарват ритейл инвеститорите, дребните вложители, надвишават тази на институционалните. Тогава, когато я прочетох тази новина, имах много сериозни предположения, че ето тези имена, особено тия, които са в топ 10, ще имат скокове. Нали? Просто защото знаете кой търгува през Robinhood. Търгуват най-вече младежите. Нали? Знаете какво купуват. Нали? Съответно, много елементарно, че ще има някакво краткосрочно движение нагоре, и то даже не краткосрочно, и средносрочно. Обаче, тук е другия елемент. Ако гугълнеш в момента една статия Retail Investors are out of the market, мисля, че се казваше, какво се оказа в един момент, нали, когато почнат вече разпродажбите, хората, които влизат през Robinhood, явно нямаха толкова здрави нерви, там, или здрав стомах, както искаш го наречи, нали, съответно. И като тръгва разпродажбата, те тръгват заедно с него, не държат. Нали. Това им е кредото, може би бих казал. И тук, в принцип, добър вариант е, нали, чисто фундаментално, ако знаеш, нали, почват да влизат повече, нали, имаме данни от Robinhood, имаме те Revolut, нали, мисля, че не си изнасят данните дори и за медии и така нататък. Но както в случая с това, че никой не ти казва кога да продадеш, нали, в случая трябва да видиш кога обемите почват да спадат. Когато знаеш, че почват да спадат, съответно няма да е зле, ако си влязал с тази теза, нали, да излезеш от пазара. Това е, което мога да кажа. Mm-hmm. Mm-hmm. Да, абсолютно. Да. Mm-hmm. Не. Не, по принцип, начина е, аз заради това казах, че Revolut не си изнасят данните към медиите, защото Robinhood, нали, тогава, преди да излязат на борсата, това беше 2021, нали, те казват, това бяха казали пред Bloomberg, нали, съответно, тази година броя на ритейл инвеститорите ни се увеличи с толкова процента, нали, обемите през нашата платформа са се увеличили толкова и толкова съответно. Те изнесоха тази информация. Иначе си прав, че те, Robinhood, основата на бизнес модела им е да продават данни за обемите си на хедж фондове, на институционални инвеститори и така нататък. Така че, нали, няма как, предполагам, че няма никой как от тази зала да си ги купи. Нали? Така че да, варианта е това и именно заради това да го флагна пак, понеже когато обемите им тръгнат да падат, има много голям шанс те да не си признат или да не си признаят веднага. И заради това, ако се търгува или се прави нещо на базата на техните обеми, е супер рисково, защото когато са положителни ще кажат, когато са отрицателни надали. И тук или трябва някакви общи данни за обем на пазара и така нататък, нали има някои провайдери, дето... Да? Да. Мгм. Мгм.
Мгм. Както видяхме в сагата с GameStop и по обемите хедж фондовете пак не можаха да изкарат първоначално. Така че не винаги е оптималният вариант. Така, замивам ли? Да, да. Мгм. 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 Все ще ти кажа в моя опит, значи 2014, нали, излизам за първ път там, правя си акаунт в Interactive и викам, айде, за първ път ще си купа акции, нали, аз бях с идеята тогава да си купа Microsoft. И тогава правих технически анализ, там пусках Moving Coverage, RSI, какви ли не простоти, пускаме към сега ще намеря с технически анализ добра точка за вход. Значи, каква точка за вход, не знам какво намерих, но това, нали, като го направих с идеята до ден днешен, нали, си го държа този Microsoft, нали, само съм добавил, не съм продал, нали, от него. И сега се чуда, нали, гледам си позицията и си към добре тогава за какво си играх толкова време с тия технически анализи и простоти, като това ще го държа за винаги, нали. И думата ми е следната, нали, примерно, ако, айде нещо друго да дам пример. В началото на 2018, нали, тогава имах теза за руския пазар, че покрай световното първенство за футбол, де беше 2018 в Русия, нали, предполагам си спомняте, покрай други неща, нали, тогава имах теза, че някои от акциите, нали, Росет и Газпром, така нататък, нали, сега е малко там нали, анатемично да ги говоря тия имена, но все пак, тогава имах теза, че те ще скочат. Нали? Горе-долу така се получи. Наистина. Те там имаше няколко позиции, дето избиха рибата за всичко друго, нали, както често се случва в живота. Тогава, нали, имаше смисъл да правиш някакъв базисен тайминг, нали, като влизаш за една година, примерно. Нали, за една година, ако си окей. А ако ще ги държиш, както аз държа Microsoft, doesn't make much sense, нали, по-скоро като колегата на второ число купуваш и това е. Нали, не те интересува нищо друго. Така че това е моят отговор. Така, аз не знам имаме ли време за нещо друго. Трябва да приключваме. Добре, ми при това положение направо да... Вяра, кафе пауза ли имаме сега? Да, ми направо... Ма... Добре, супер, ми да ходим да пием кафе тогава. Така.